Навсякъде. Шампионска лига. Аз ги мачках ако знаеш един Пеги бе кота път. Къде? Кечкемет. Къде? В Унгария. Кечкемет. А ти къде ги мачкаш? Кечмеге. Да. Ти къде ги мачкаш? Кечгенгет. Роша, какво става? Вече, нали то? Нали ги мачкаш от Кево? Да бе, окей. Ти къде играеш в момента? Окей. Нищо. С коя ръка работиш? Ясно. Ти ще имаш много магити. Чакай, че то те обърхато. Абе. И фактически. Аз сега е от Тренто. От Тренто? Да. Да. Ево. Да. Да. Знаеш ли Ма кой Тренто играе? се слави на футбол. Прави с неща вече. Да, бе, аз. Дости. Двама човека играехме в Тренто. Кои? Кои? Той е? Не бе, волейболист. Рош, то ти бутна чашата. Имаш още една версия. Това нещо. Тия ли е? Не е просто тия. Какво си бе? Правиме те хубав. С човека си говорим за... За футбол, за волейбол, вие се бавате с човек. Да, Ние не се бавим. няма значение. И кои играхте в Тренто? Кой? Усилистра, ако изобщо мозъкът ти превключи. Да, си ти си къде си. Е, там. И? И там играх от Тренто. Не бе. От Тренто си играл. Усили сте и Тренто. Айде ще. Абе, как се казва този град? Кой игра? Абе, този град, където минават митниците. Добре. Какво искаш, бе? Какво искаш, бе? Ай, щастник. Не там, че си ходиш в училище до Ломоносов ли? Запомнил го е. Там ще седиш в Ломоносов, а ние с... Той е в това училище. Аз съм в това училище. А ти как е? Тия нещастници, там ще си седат. Аз и ти къде? Ние превъртаме. Не знам кой ще седи на едно място. Колко деца? Да. Имам 100 000 евро. Можеш ли да ми дадеш? Не мога да ти дам. Кога ще ги размажеш? Утре. Да, ти кой си? Кой ще играе? Тренто. Мамка му. Мамка му, тия гада. Ще ги бяга, бе, спокойно. Ти си... Да, ти кой си? Ясно.